И здравейте, от вчера завърнах се да ви покажа пиратките ми от нова година. Първо започваме с най-тъпите. И ето ги, 3 грама. Имам от нова година, много ми дават. Чакай, че кутията се разпада. Имам такива едни, много. И такива. Това ми е последното. От тея имам много. Такива много имам. И чакай да ги подреда. Ето ги, сега ще ви покажа. Ето ги. Ето ги. И чакай да ги направя. Да затворя кутията и да продължаваме нататък. След малко ще се оправим с тея. Да. И почваме с тези. Ето тези. Имам различни. Едни са е така. Пума 2 е такива. Едни са и други. Така спайдър. И тези пак много грамат. Тези много грамат. Казвам ми. Направо ви гръмат ушите. На нова година всички фърлят пиратки. Това е най-силната. Това пак е като, как да ви кажа, като това. Почти като тези. Като тези почти. Само че по-малко гърмат. Да, като това. Като черна давица, само повече гърми. Тези пък тройките. Ето. Тези тройки. И те гърмат по 3 пъти. Излизат от тук. Такива. И това пък. И това е 3 грама. Само че различно. Ето. Ето ги. Едните са такива, и другите са такива. И да. Казвам ви, пробвайте от тези, купувайте си такива много гърмат. Много гърмат, казвам ви. Ето тези. И такива са готини. Ето такива. И те гърмат. Сега ще ви покажа всички. Почваме от тези. Показах ви ги. Ето. Различни. Опа. И тези. Това ми го дадено. Това ми го дават. А това е моето. Много препоръчвам ви го. Купувайте се е такова. Много гърми. Казвам ви. И да. И 3 грама. Купете си. Ето. Най-добри пиратки. Ето ги. Ето ги най-добрите пиратки. Ето ги. Спайдър, Пума 2 и тройки. Най-добрите. Опа. Тук стана всичко в барут. Но нищо. И тая гърми. Тая повече гърми. По-силно. Ето. По-силно гърми. Ето ги. Ето ги.
единички, тройки. Чакай! Намерих една. И единички. По 1 грам. Единички. Ето такива. Единички. И те са хубави. Ето те. Сега ще ви покажа всички какво има. За последно. Че намерих още една пиратка. Ето ги. Почваме от тези две, най-силните. Тези са силни много. Помнете. Пума 2. Най-силните. И Спайдър. Тройките. Това повече гърми, това е по-лекичко. Ама и двете са 3 грама. И единички. Ето. Към след малко може да ви направя един кадър как гърми единичката и тройката. И те след малко ще ви ги снимам. Как гърмат. Ето тези две. Тези не. Защото много гърмат и ще направим града. И това беше всичко от мене. След малко ще ви направя кадър на единичката и тройката. Как гърмат. И ще видите. Чао! Аз бях Галинта Реката. Това беше от мен. Чао!